Здравейте, приятели! Искам да ви покажа нещо. 1 тон от това мляко ще замине за голяма българска мандра след около час. Няма значение коя е, те работят по абсолютно един и същи начин. Това мляко ще бъде осметанено, т.е. ще му бъде взето маслото и ще премине специална УХТ обработка, която ще убие абсолютно всичко живо в него. След като му бъде взето маслото, с какво ще бъде добавено там, за да се достигне 1,5% или 3% масленост в шишенцето, това може да каже само шефа на мандрата. Много се съмнявам масло от 30 лева, което един път е извадено, отново да бъде добавено в това шише, при положение, че има палмови масла, които са по 3 лева, но няма значение, това няма толкова голямо значение. Мисълта ми е тази: след като премине обработка това мляко, то ще ви бъде продадено в магазина на цена от 3,20, 3,60, 2,90 или нещо подобно. Ако искате обаче да пиете чисто, фермерско, крави мляко, което не е минало никакви обработки, което е сурово, което е пълномаслено, адресът е улица Дарвин номер 7. Там нашия млекомат работи денонощно за вас.